Господин Вълканов, нали, чухте за какво става въпрос. Николай Вълканов е от Института за пазарна икономика и следи и анализира селското стопанство в България и отношението му с Европейския съюз и европомощите. Животновърите се оплакват и от много други неща, че миналата година получаваха средствата по програмата De Minimis, получаваха обещания за горивото и така нататък. Всъщност, какъв е основният проблем? Основният проблем на животновъдите или на селското стопанство? Не, на селското стопанство и на секторните предпочитания там. Нещата са доста комплексни, няма да ни стигне цяло предаване, за да ги изчистим. Накратко обаче, ако трябва да нахвърляме някои много сериозни проблеми, единият е раздробената собственост върху земята. Другият е, че не всички сектори имат еднакъв достъп до земята. И това пък основно се дължи на начин на подпомагане. Тук пък идва третия много сериозен проблем, начин на подпомагане. Това, което се случи 2007 година до сега, фаворизира в много голяма степен монокултурното земеделие, основно зерно производство и производство на маслодайни култури. Това създаде стимули за насочването на много хора в този бизнес, а останалите подсектори останаха някакси на заден план. А когато има много ресурси в един бизнес, той има повече възможности да играе на пазарна земя. От тук пък идва проблема с по-трудния достъп на животновъдите, примерно, до земя. В голяма степен, зависимост естествено от характера на всеки един бизнес, това би могло да бъде ключово и за тях. Всъщност, това, което сега говорихме с председателката на Съюза на животновъдите в България, е, че те очакват през новия програмен период да бъде изпълнено това, което се каза и от Европейската комисия, че трябва да се дават пари за повече принадена стойност в областта на селското стопанство и те се чувстват като изоставените деца. Нали? Ето, няма им ги парите. Значи едно нещо е ясно от 2014-та. То реално погледнем, че бъде от 2015-та, тъй като следващата година ще бъде преходна. Няма как толкова бързо се случат нещата, понеже общата селскостопанска политика се забави нейното приемане на ниво Европейски съюз. Това, което е ясно обаче, е 14% от директните плащания ще отиват по схеми, обвързани с производството. Тук влизат точно животновъдния сектор. Сега по много груби сметки говорим за около 200-230-40 милиона лева на година от 2016 до 2020. Тези средства обаче все още не е ясно между кои сектори ще бъдат разпределени. Говори се за овощарство, говори се за зеленчуко производство, говори се за животновъдство, говори се за някои други по-малки сектори. Като, например, пчеларството, защото имаше голям проблем и с пчеларите, те не влизат май никъде. Всъщност, пчеларството няма да получи възможност тези 13% да получи. Но тук да успокоя в кавички госпожа Христова, аз съм сигурен, че в Министерството на земеделието още нямат ясна представа как ще разпределят тия пари. Решението дойде и точно не е подписано официално. Едва преди няколко седмици. Формално трябва да се гласува през декември. От тук насетне изцяло зависи от кадърността и бързината на нашата администрация да намери най-добри и най-ефективният начин, по който тия пари да бъдат разпределени. Обаче, нали вече има играчи? Има зърнопроизводители, има тютюнопроизводители, които пък поради политически причини си винаги получават и си дърпат своите пари. И изведнъж нашия приятел Красимир Кумчев, когато познавате от това студио и който произвежда ябълки и всякакви овощаро производство, те нямат равен старт. Какво ще стане в Министерството за да има равен старт и 14-15? Ако трябва да сме честни и обективни, те никога няма да имат равен старт, нито на ниво под сектора в нашето селско стопанство, нито на ниво Европейски съюз или пък колегите им от съседните държави. Единственият начин, по който това може да се промени, е общата селско стопанска политика, особено в частта си с директните плащания, просто да отпадне. Поне в България, да. Просто да отпадне. Не само България, те трябва да отпадне на ниво ЕС. И това е нещо, за което трябва да се бори всъщност българската държава, но за съжаление тя не го прави. Мораториума за земята. Всъщност, вие поставяте голямата тема за конкурентоспособността на българското селско стопанство. По какъв начин тези европейски помощи помогнаха и попречиха на нормалното му развитие? Защото въпросният господин Кумчев, той казва, ако в Европа нямаше субсидии, ние щяхме да дръпнем страхотно напред. Но така или иначе има обща политика.
Какво е спасението, за да бъдат конкурентно способни? Господин Кумчев е много прав в това отношение. На българското земеделие основният проблем не е, че е недофинансирано от държавата, а че чуждото земеделие, това с което ние си конкурираме в общ европейски пазар, е прекалено субсидирано. Наша цел няма как да бъде ние да се опитаме да достигнем това ниво, защото един литър на госпожа Христова, сравнен с Гертруде от Германия, А особено по отношение на животновътството, това е основният проблем. Много слаба конкурентоспособност. Ако видите статистиката, средните показатели млеко на дой на една крава прено за година малко над 3000 литра в България, докато средния за Европейски съюз е 8000. И тук аз задавам въпроса. Понеже в Министерството на земеделието са фиксирали върху едни числа, те броят глави добитък. Затова дават национални доплащания на глава. Това постимулира ли по някакъв начин инвестиции в по-добри животни? Аз казвам, че не стимулира. Точно затова основен проблем на животновътството се оставя неговата конкурентоспособност, липсата на качествени животни, на генофонд. И в крайна сметка слабите пазарни показатели. Нашето животновътство не е неконкурентоспособно, защото получава ниска субсидия, а защото голяма част от животните са некачествени. Голяма част от хората, които се занимават с това нещо, не са достатъчно добри бизнесмени. Забележете, че едно от исканията на животновъдите беше да бъдат опростени кредитите, които са получили от Държавен фонд земеделие. Вие знаете ли друг бизнес, който да е настоявал да му бъде опростен кредит? Това говори за най-изключителна недисциплинираност. Той е бранш, означава, че никога не може да излезе на пазарна основа. Той не може да се намери финансиран от банк, ако не може да върне един много по-облегчен кредит от държавата, който е получил. Беше споменат в разговора ни този дерогационен период, когато трябваше всъщност животновъдите да си направят фермите, така че да отговарят на европейските изисквания, да могат да изнасят и така нататък. Какво е проблем на менталитет, на пари, на управление на сектора от гледна точка на държавата или просто на тези феодални зависимости? Ако трябва да се опитаме на базата на това, което имаме като сегашна политика и средства, да разсъждаваме кое би било по-доброто, според мен много по-добре би било, ако националните доплащания не са обвързани с производство или с глава, на глава добитък, а са обвързани с инвестиции. Тоест, те бъдат използвани на един проектен принцип за инвестиции в по-добра техника, инвестиции в по-качествени животни, в подобрена генофонда. И сега новото правителство иска да въведе проектния принцип по някакъв начин в други сфери. Това възможно ли е да стане само в България? И позволява ли го общата селскостопанска европейска политика? Това по-скоро ще бъде въпрос на начина, по който ще бъде разписана програмата за развитие на селските райони, до каква степен ще имат достъп останалите подсектори и за какви неща ще могат да се разходят тия средства. За нашето животновътство обаче много важно точно това – инвестициите. Ако видите последните години, особено откакто е влязла България в Европейския съюз, нашето животновътство е изцяло декапитализирано. Реално от него има отлив на инвестиции. На другия пол, естествено, е зърнопроизводство. Две думи накрая за тази толкова екзотична, но българска тема за мораториума върху продажбата на земя на чужденци. С две думи, един изключително ефтин и вреден политически пиар си направиха някакво партия в парламента. От самия мораториум няма абсолютно никакъв смисъл, понеже нищо не спира и в момента, който без значение коя държава се намира. БСП днес казаха, че обмислят варианта да можеш да купиш, дори ясно е, че става въпрос само за европейци, да не можеш да купи Гертруде българска земя, ако не е живяла и работила в областта на земеделието 3 години. И то, между другото, и в сегашния закон е записано, че в момента, в който отпадне клаузата, която е в предприсъединителния договор, той, който вземе земя тук, трябва да се занимава с земеделие, да се регистрира като земеделски производител. То нищо ново няма в тази работа. Съвсем отделен въпрос, пък доколко това изобщо има някакъв смисъл. И изобщо необходима ли ни е забрана, защото ето до сега си говорихме, че са нужни инвестиции в нашето земеделие. Ако ние не можем да ги направим, защо да не дойде някой, който може да ги направи? И така да прекъсне тази омагьосана връзка, пустеещи земи, липса на доходи, липса на инвестиции. Много ви благодаря. Така че кога трябва да излязат всички тези подробности по общата селскостопанска политика през следващия програмен период в българското им проявление? Това изцяло зависи от Министерството на земеделието. Но до нова година трябва ли да стане? По-скоро предполагам, че ще бъде в първата половина следващата година. Добре, тогава пак ще говорим. Много ви благодаря, Николай Балканов от Института за пазарна икономика.